Съставите на двата отбора. Домакините от Ботев Пловдив с номер 23 на вратата Ернестас Шеткос. И в защита с номер 11 Йордан Христов, 14 Ангел Раков, с номер 5 Бобан Гранчаров, 26 Артур Енрике. В средата на терена с номер 16 Томаш Иршак, 10 Рубен Паласуелас, с номер 7 Мариан Огнянов, 8 Тодор Неделев, с номер 9 Вандер Виейра и в атака с номер 19 Иван Цветков. Старши треньор на отборът на Ботев Ферарио Спасов. Гостите от ЦСКА се явяват със следните 11, за които Стойчо Младенов е гласувал доверие в днешния матч. С номер 12 на вратата Томас Черни. В защита с номер 2 дебют за отбора на ЦСКА Джереми Родригес. 19 Апостол Попов, 66 Пламен Крачунов. С номер 4 Михаил Венков. В средата на терена с номер 5 капитана Тодор Янчев. 8 Лукас Саша. С номер 17 Абела Нисе. 14 Серж Нюаджи. 99 Джонго Присо. И в атака с номер 23 Мишел Платини. Главен арбитър на този матч ще бъде Таско Тасков с помощници Крум Стоилов от Благоевград и Вайло Милков от София. Ето го Таско Тасков. В момента извежда двете 11-торки на игрището на стадион Христо Ботев и той ще се взриви след малко с овации на 15 000 по трибуните, както вече ви казах. Почти пълен капацитет на стадион Христо Ботев. Един матч, който в годините е носил зарядена битка с много голове, непредсказуеми обрати, много публика по трибуните и актьори на игрището. Днес нещата са малко по-различни, но пък битката съм сигурен, че остава. Публиката също е там, където е мястото на трибуните. Половината Пловдив в очакване на 114-тия сблъсък в А група между отборите на Ботев и ЦСКА. Тази публика, която жадува първия успех на канарчетата от 6 години насам. Те не познават вкуса на успеха, вече 7 мача поредни ЦСКА ги побеждава. Червените са на печелившия коловоз, след като успяха да победят в вечното дерби Левски в предишния кръг. На печелившия коловоз са и Ботев Пловдив, които успяха да спечелят преди седмица на негостоприемния стадион в Ловеч. Така че предпоставки за един голям футболен двубой тази вечер, този следобед по-скоро в Пловдив. Главният съдия Таско Тасков в присъствието на двамата капитани Тодор Янчев и Иван Цветков за отбора на Ботев. Тежък матч се очертава за Таско Тасков. Да му пожелаем и на него успех. Един матч, уважаеми приятели на футбола, който отново ще влезе във вашите домове. Благодарение най-вече на усилията на хората от ръководството на Българската национална телевизия, от ръководството на Българския футболен съюз и професионалната футболна лига. Дано занапред ставаме свидетели на още повече мачове в ефира на Българската национална телевизия. Съобщих ви двата състава, нито една промяна не е направил Ферарио Спасов с тези 11, които започнаха преди седмица в Ловеч. Две промени в състава на ЦСКА. Наказаният Иван Бандаловски е заменен в този матч от Джереми Родригес, който ще дебютира в официален матч с червената фанелка, след като дойде от градския съперник на Ботев, отбора на Локомотив Пловдив. И другата промяна е Иршак. Чеха не успя да стигне до топката. Това прави Присо. Хубав пас към Анисе. Той преодолява футболиза в жълто. Платини. Нарушение веднага изпълнено от Платини. Веднага изпълнено, обаче Таско Тасков не беше дал сигнал. Този свободен удар ще бъде повторен. Саша. Родригес. Присо. Родригес сменя фронта на атаката, подава към колегата си в ляво Михаил Венков. Първа постепенна атака на ЦСКА от началото на матча. Дълга топка за Родригес. Тя е пресечена от Артур Енрике. Джереми Родригес, който сега ще хвърля тъча. Дойде от Локомотив Пловдив. Вече натрупа доста мачове в А група. Днешния му е 49-ти, но първи с фланелката на ЦСКА. Един добър футболист в нашото първенство от състезаващите се чужденци. Гранчаров. Виейра. Греши Виейра. Има обаче нарушение на
Крачунов. Ботев и ЦСКА много история носи със себе си този матч. Както вече изпоменах, 114-я матч между двата отбора в първенството и 58-я в града под тепетата. Естествено, ЦСКА има положителен баланс в мачовете до сега. 68 победи срещу 25 на отбора на Ботев при 20 равенства. Положително червените и статистиката в Пловдив. ЦСКА е един от малкото отбори в българския футбол, който има положителен баланс срещу Ботев именно в Пловдив. Платини. Удар без подготовка на Платини. Слаб и неточен. Мишел Платини за последно. Той игра с червената фланелка при гостуването на ЦСКА в Ловеч през месец ноември миналата година, когато ЦСКА спечели с 2-0. След това през зимната пауза Платини бе отстъпен в Динамо Букурещ. Завърна се през лятото на Българска армия. Но заради проблеми с картотекирането на нови футболисти, той трябваше да чака чак до 10-я кръг. Енрике сега се опитва да изведе Иван Цветков, който не може да стигне до топката. Аут, който е посрещан с негодование по трибуните. Иван Цветков, едно от новите попълнения на Ботев през лятото, след като отбора се завърна в висшия ешелон на българския футбол. Цели 14 нови играчи има в състава на Ботев. Бих казал, че тези футболисти, които бяха привлечени в този тим, са доста добри през трансферния прозорец. Повечето от тях футболисти като Енрике, Гранчаров, Иршак, Паласуелас, Виера, Цветков са на игрището. Решение в полза на ЦСКА. Виера държеше за фланелката Крачунов. Виера вкара победния гол за Ботев при гостуването на Литвец в последния кръг. Един от футболистите, на които много се разчита и в днешния матч да зарадват многобройната публика на канарчетата. Гранчаров. Богдан Гранчаров, на 30 години, македонски национал, с 25 мача за националната селекция на Македония. Пресечен беше този пас към Иван Цветков. Тодор Янчев раздава надясно за Присо. Отново Гранчаров във въздуха. Непоплатим. Неделев. Хубав пас надясно, точно на кръка на Иван Цветков. Той губи равновесие. Все пак се изправя. Иван Цветков. Топката му бе отнета. Много Гранчаров, много добър във въздуха, много добър на втория етаж. Изпревари Мишел Платини. Анисе. Присо. Присо бе титуляр срещу Левски и заслужи адмирации за изявите си. Тогава, след като предишният двубой преди мача с Левски срещу Славия не взе участие. Анисе. Лошо овладяване от страна на Анисе. Домакините отнеха топката. Тодор Неделев. Тъче в полза на ЦСКА. Неделев е човек, който последния игра с топката. Веднага изпълнен тъч Присо за Платини. Бави се Платини, няма никой в предни позиции. Сега Присо влиза в наказателното поле. На пътя му се изпречва Бобан Гранчаров. Интересни първи 10 на минути на стадион Христо Ботев в Пловдив. Без опасности пред двете врати, но заряда на матча се усеща във въздуха. Родригес центрира в наказателното поле, където без проблеми Шетко слови топката. Без да се бави, литовския вратар е праща в предни позиции, където Христов се е включил в тази атака. Малко надцени своите възможности десния бек на отбора на Ботев. И топката излезе в тъч. Йордан Христов, юноша на Марица Пловдив. Един от малкото футболисти, които са от миналия сезон на Ботев в неговия състав. Присо загуби равновесие. Енрике. Това е Иршак. Дълъг пас за Иван Цветков. Той е по-бърз, но пък по-добре застана Апостол Попов. И след това Иван Цветков извърши нарушение срещу Апостол Попов. Голмайстора на Ботев Иван Цветков с 6 попадения от началото на матча. Започна устремно той своето участие с жълто-черната фланелка. Още в първия кръг вкара хет-трик срещу Славия. На всичкото отгоре изпусна и Дуспа.
Дойде през лятото от състава на Левски. 33 години Иван Цветков. С малък стаж за неговите години в А група, но по-голямата част от неговата кариера премина в Холандия и в Турция. Паласуелас спечели въздушния двубой. Сега Неделев за Цветков. Двамата обаче не се свързаха след това. Иршак пресича паса. Много е важно присъствието в селекцията на Ботев на двамата опорни халфове, а именно Рубен Паласуелас и Томаш Иршак, испанец и чех, в сърцето на халфовата линия. Общо Иршак е компютъра на отбора. Михаил Венков се включва в атаката, но пасът дойде малко дълъг за него. Все пак успя да съхрани топката в пределите на игрището, но той е изпреварен от Христов, след това извършва и нарушение. След двугодишно лутане в ВейБ група, отборът на Ботев отново се завърна там, където е неговото място в футболния елит на България. Иначе в началото на века жълточерните 3 пъти играят във втория ешелон. В тези дни обаче, когато тук шетаха шепа италианци, начало с треньора Пичони, отдавна са отминали и сегашният отбор на Ботев наистина има своята идентичност. Виера. Тодор Янчев извърши това нарушение преди малко. Тъч има в полза на домакините. Христов ще хвърля. За Неделев, който е минал отдясно и много хубаво се освободи, за да центрира топката малко. Зад гърба на Иван Цветков дойде тя сега. Паласуелас влиза в наказателно поле. След това удар на Ерике. Ето го първата сериозна опасност в 15-та минута. Бразилския лев, защитник на Ботев, Артур Енрике, стреля много опасно и регистрираме първата опасност в 15-та минута. Първа намеса на Томаш Черни. Ъглов удар за домакините. Късо изпълнение. Вандер. Огнянов. Христов центрира балон в наказателното поле. Топка висока за централния защитник Гранчаров. Той играе последен с нея, но тя излиза в аут. Още веднъж ситуацията. Хубав удар с левия крак и много добра намеса. Преодолява Родригес, след това Паласуелас преодолява Родригес и подаде на Енрике, който се включва в втора позиция, за да стреля с левия си крак. Много добър поглед на Рубен Паласуелас. Увлече няколко защитници в червено около себе си и видя свободния Енрике, който прави удара. Янчев. Не продължава към Анисе. Той е изпреварен от Енрике. Опасна игра на мадагаскареца срещу левия защитник на Ботев. Иршак. Гранчаров. Които никой не пресира централните защитници на Ботев в червено и затова те лесно изнасят топката почти до центъра. И Гранчаров и Рахов. Ето сега Рахов. Противодействието в червено започва някъде около централната линия на игрището. Ето тук Присо. Почва да бие Виера. Нарушение на Нджонго Присо.
който отне на Христов. Нюаджи набира скорост, сменя фронта на атаката, влиза на десен крак и стреля много опасно! Там се разминава футболист на ЦСКА. Платини беше това, а топката се разхожда на около метър пред гол линията, но не влиза във вратата на Ботев. Родригес. Присо. Много Родригес. Затворен е там добре от защитник на Ботев. Това беше Гранчаров. Анисе. По една сериозна опасност пред двете врати в първите 18 минути на матча. Свободен удар в полза на ЦСКА. Веднага изпълнен от Тодор Янчев за Джереми Родригес. Той търси празните пространства между централната защита и левия бек. Притича Гранчаров. Много важен е Гранчаров в защитата на Ботев. Ето ситуацията тук. Хубавото центриране на Нюаджи и топката просто се удари в лявата града на вратата на Ботев. Малко бе подценено това центриране. От вратаря Шеткос и от защитниците в жълто. Присо не игра с топката, виждайки, че тя отива в близост до вратата. Но в крайна сметка късмет в тази ситуация. Стойчо Младенов има добри спомени тук от този стадион. Стойчо Младенов през 2008 година ЦСКА стана шампион именно след като победи Ботев на този стадион с 3-1. И узакони тогава своята титла. Тогава Георги Христов изведе Ботев напред, но ЦСКА обърна след две попадения на Ней и едно на Флорентин Петре. ЦСКА в шампионския си сезон 2007-2008 година. Иначе, както вече изпоменах в началото, 7 поредни победи за ЦСКА, една от които служебна при последното участие на Ботев в А-група и 4 поредни в Пловдив за отбора на ЦСКА. Нещо взето добра червена серия срещу канарчетата, които в края на миналия век доста често побеждаваха ЦСКА тук на този стадион. Още когато беше ерата на пловдивските брокери. Но след това ЦСКА записа тези 7 поредни победи срещу жълто-черните. Грешка на футболист на ЦСКА, това беше Родригес. Сега той се извинява, но нямаше да има извинение за него, ако Вандер Виейра беше оцелил вратата и беше открил резултата в тази 21 минута. Допустима грешка на Родригес, излезе за да играе с топката и бе длъжен да го направи. Не се получи удара с левия крак на Виейра. Апостол Попов. Не се получи подаването на Апостол Попов. След това същото стана и с паса на Анисе към Венков. Иршак. В предни позиции. Все повече в предни позиции напред се задържа Вандер Виейра, който е доста бърз футболист и определено това ще бъде неговия плюс в играта срещу малко по-бавния Крачунов. Виждаме, че след първоначалните минути Иван Цветков е човека, който ще действа от втора позиция. Това не бива да ви изненадва и двамата са футболисти, които непрекъснато разменят своите места. Сега Родригес призвано успя да играе с топката, да я продължи към Нюаджи. Твърде лесно армейците си върнаха притежанието на топката. Тя сега е отправена вляво, където с нея играе Мишел Платини. Стреля Мишел Платини през човек, обаче топката не мина през Христов. Много центриране. Гранчаров е лидер на втория етаж. Играе добре с глава. Анисе. Много мадагаскареца. Комбинира с Присо. Присо. Анисе. Задържа Анисе, намира продължение на атаката през Янчев, който още по-назад към Апостол Попов. Михаил Венков е свободен и ще получи топката от Попов.
Платини премина по левия фланг. Ето сега той играе с топката. Ниоджи влезе в наказателното поле. Лукас Саша. Платини, универсален футболист, може да играе и по крилото, и на върха на атаката, и като нападател втора позиция. Добро владяване на Ниоджи, предостави топката на Михаил Венков. Малко по-голяма повратливост бе необходима в тази ситуация от Венков, за да играе с топката. Тя му бе отнета. Равностоен матч вече в средата на първото полувреме. Ботев ЦСК 0-0. Може да кажем, по една интересна ситуация пред двете врати. Гредата след центрирането на Ниоджи и малко преди това удара на Енрике. Твърде лесно Мариян загуби тази топка. Ниоджи наляво за Платини. Празно пространство пред Мишел. Платини стреля коварна топка и този път Шеткос внимаваше. Първи точен удар в очертанията на вратата на Ботев на Мишел Платини в 24-та минута. Последните 10 минути по-активен с една идея отбора на ЦСКА, след като първите 10 минути бяха за домакините. Но като цяло равностойна игра на игрището. Вандер пресира Крачунов, който е принуден да върне към вратаря Черни. Тодор Янчев. Платини. Младжия в положение на засада. Веднага маркирана от страничния съдия от близката страна на вашите екрани. Крум Стоилов. Ето го Ниоджи, героя на ЦСКА от двубоя срещу Левски, отбелязал победния гол. Футболистът от Того. Ето и засадата, в която изпадна преди малко. Първи гол в професионалния футбол за Серж Ниоджи, то в вечното дерби на България. Енрике преодоля Лукас Саша и Присо, опита се да се спечели нарушение. Нямаше такова срещу него, имаше след това срещу Тодор Неделев. Като трябва да мине малко по-напред. Мариан Огнянов. Може би единственият футболист на Ботев, който в първите вече 25 минути така малко не се вписва в схемата. Задържа се прекалено много в средата на терена, в центъра. Вандер Виейра. Вляво, дублирана от Енрике. Вандер Виейра решава да играе сам. Спечели си в първия момент предимствено. След това Родригес бе подсигурен от Апостол Попов и опасността бе ликвидирана. Камерата следи Таско Тасков. Никакви претенции няма как да има Виейра, пък и той нямаше в тази ситуация. Кари публиката в първия момент да реагира малко. Пловдивската публика разбира добре от футбол. Неделев към Енрике. Той центрира в наказателното поле за Иван Цветков. Хубаво като замисъл. Не се получи. Няма как подобни изпълнения да стават всеки път, но адмирации, разбира се, за капитана на Ботев. Топката дойде зад гърба му. Нямаше какво друго да направи, освен да се опита да отиграе с задна ножица, но още не успя да го стори. 25 гола в 52 мача в А-група има Иван Цветков. Един така много добър показател. Ето го него сега с топката. Задържан с лявата ръка от Крачунов. Сега Крачунов ще получи първия жълт картон в срещата, още в 27-та минута. Това не е добра новина за Стойчо Младенов. Един от централните му бранители вече е декориран в жълто. Ето тук, след като изгуби своята позиция, изпускаше, Иван Цветков го задържа с ръка. Добро решение на Таско Тасков. Таско Тасков
Един от добрите български съдии в ЦСКА, обаче нямат така добри спомени от неговото съдийство. Последният матч, който свиреше той на ЦСКА, беше в Перник. Тогава Таско Дасков не даде, според моето скромно мнение, без да ангажирам никой, чиста дуспа за нарушение на вратаря Чворов срещу Жуниор Мораес. Сега Неделев, хубав удар на Неделев. Топката се отбива в стената. Първи матч в елита пък ръководи Таско Тасков на Ботев. Общо четвърто от началото на сезона за арбитъра от София. Присо сега с топката. Пресрещане от Рахов. Родригес. Центриране. Добре, свали топката за Анисе Мюаджи, но удара на Анисе беше много неточен. Родригес с поредна добра изява в атакуващ план. Не такива са, разбира се, неговите изяви от началото на матча в защитата на ЦСКА. Сгреши един път, когато Виера стреля опасно. Гранчаров. Иван Цветков. Цветков. Бе преодолян Присо. Сега празно пространство пред Цветков. Хубаво центрира към Огнянов. Той добре овладява топката в наказателното поле. Искаше да намери продължение към Иван Цветков, но се забави малко с паса и топката бе пресечена. Веднага армейците изпращат в средата на терена, където с нея играе Анисе. Анисе към Платини, който сега е минал от дясно. Остави обаче пространството за Родригес, който се включи и греши Родригес. Зоната му е празна. Трябва да бъде подсигурен от Лукас Саша. Точно това прави Лукас Пачеко, Афини Саша. Виждайки, че зоната е празна, се хвърли на този шпагат и извади топката в тъч Неделев. Рахов. Суарес. Рахов. Няма никой, който да го пресира в червена фланелка. Той влиза в половината на ЦСКА и изпраща този далечен пас наляво за Тодор Неделев. Тодор Неделев, лидер на отбора на Ботев, е лидер в цялата тази група по асистенции. 6 асистенции има 19-годишният футболист, роден в Белозен, тук близо до Пловдив. Сега ще има жълт картон и за Бобан Гранчаров, така че нещата са изравнени. Двамата централни бранители на двата отбора са жълти картони. Жълт картон за Бобан Гранчаров, номер 5 състава на Ботев. Ето го Бобан Гранчаров на 30 години, 191 см, македонски национал. Дойде през това лято от белгийския Лиерс. Преди това, предишната година стана шампион с Апоел Никозия в кипърското първенство. Във визитката му влизат още отбори като Апоел, Петах Тик в Израел, Гент в Белгия, Метур, Донецк, иначе имаше на Вардар Скопие. Лукас Саша ще изпълни този свободен удар. Центриране в наказателното поле. Топката се връща отново при бразилеца. Той комбинира с Присо. Присо с още един опит за центриране и добра игра с глава на Михаил Венков. Успя да обърне ъгъла, не успя обаче да намери очертанията на вратата. Ето е гибката на червените, която, както вече изпълнях, около 2000 човека. Много приятно изглежда стадион Христо Ботев, когато 80% от неговия капацитет е пълен. Малко са стадионите в България с такъв пълен капацитет. В мачовете, разбира се, вечното дерби постигна най-висока резултатност, което е нормално, но на фона на 40-хилядния Васил Левски не е същото, както е сега днешния съботен следобед в Пловдив. Възможност за бърза атака на ЦСКА. Мишел Платини надясно за Присо. 4 на 4 са футболистите в наказателното поле на Ботев. Присо с не най-доброто си продължение на атаката, но все пак успя да спечели ъглов удар в полза на ЦСКА. Ще има изпитание за Ернестас Шеткус, 27 годишния национал на Литва. Дойде през това лято от Олимпиакос Никозия. Лукас Саша.
Но топка за Мишо Венков, който бе надигран във въздух от по-високия Гранчаров и отново топката е изсипана в наказателно поле от Присо, но там, където тя прехвърли всички футболисти и не намери своя адресант. Доста интересни хора има на официалната ложа на стадион Христо Ботев и от двата лагера, разбира се. Неоджи. Анисе. Леко му отнеха домакините и сега възможност за бърза тяхна атака. Топката отправяне към Иван Цветков, където внимава Джереми Родригес. На два пъти се намесва добре. Енрике сега играе с топката. Мариан Огнянов. Иршак. Неделя влезе в центъра, комбинира с Енрике. Мариан Огнянов. Вляво мина Иван Цветков. Футболистите на Ботев направиха вътрешна ротация. Добре, сега се опита да влезе хитро Артур Енрике, но бе затворен там с тяло. Чиста игра на Апостол Попов. Ето го Артур Енрике на 25 години, бразилски защитник. И той е едно от новите попълнения на Ботев. Вече има един отбелязан гол с жълта фанелка. Това беше на стадион Георги Аспарухов с Толевски. При една от двете загуби на отбора на Ботев през настоящото първенство. Ботев в серия. Една хубава серия от 3 поредни победи в първенството, без да е допуснал гол. След изненадващата за мнозина загуба на този стадион от Бероя с 1-2. След това жълто-черните записаха 3 поредни успеха срещу Литекс, Локомотив София и Пирин Гоце Делчев, два от които далеч от дома. Енрике. Виейра. Чиста игра срещу него. Платини. Не е напуснала топката пределите на игрището. Платини. Празно пространство пред бразилеца. Поглежда. И центрира. Не е лошо към Ниоджи. Внимаваше обаче Йордан Христов. Мишо Венков хвърля към Анисе. Крачунов за Венков. Отново тъч и отново в полза на ЦСК. 10 минути до края на първото полувреме. Ботев ЦСК 0-0. Анисе. Апостол Попов за Родригес. Той търси в предни позиции Лукас Саша. Зад гърба му е Джонго Присо. Тече в полза на гостите, след като последен с топката играе Робен Паласуелас. Присо. Добре, Присо отне тази топка. Платини в наказателно поле. Освобождава си възможност да шутира и го прави с десния крак. Топката излиза над вратата, но това соло действие на Платини показва колко важен футболист е той в състава на Стойчо Младенов. Как се освободи лит на противниковия футболист и след това без да се колебае, макар и от не много голям ъгъл да стреля към вратата, но топката излезе в аут. В този момент така очакванията за дерби се получават. Лично за мен обаче очаквах вече да има попадения. Много интересни резултати, много резултатни матчове. Помни историята на съперничеството между ЦСКА и Ботев Пловдив, особено на този стадион. Резултати от сорта на 5-1, 4-1, 6-3 в полза на ЦСКА, 4-2 в полза на Ботев. Все много голове. В този момент в края на първото полувреме не сме видяли такъв. Дано да видим
Присо. Родригес. Тодор Янчев. Лукас Саша. Добра игра на бразилеца. Сгреши обаче в последния момент при паса си към Присо. Иван Цветков напред към Вандер Виейра. Внимават за него защитниците в червено. Спокойно действа и вратарят Черни. Апостол Попов към Крачунов. Венков. Трябва да подава на Нюаджи. Анисе се върна, за да играе с топката и отново тя преминава през Апостол Попов, който търси надясно с извеждащ пас Родригес. Много добро овладяване на Родригес. След това почти от аут линията центрира балонно в наказателното поле на Ботев, но нямаше там футболист в крайната линия. Може би Венков беше човек, който трябваше да предвиди това центриране, но изостана. Неделев към Енрике. Веднага с едно докосване опита да намери Вандер Виейра. Топката не стига до него. Тя обаче в краката на Мариан Огнянов. Отново Виейра играе с нея. Също него е Крачунов. Нарушението е в полза на ЦСК. Тук ми се струва, че Вандер Виейра се опита да хитрува, знаейки много добре, че Крачунов има вече един жълт картон. И в момента, в който от дясната ръка на Крачунов намери неговата шия, той се строполи, но нямаше умисъл в действията на Крачунов, удар без топка или нещо подобно. Риск остава матча за Крачунов. Да ви припомня, че той има жълт картон, а също бързи футболисти като Иван Цветков и Вандер Виейра ще бъдат предразположени за изгонване. Публиката на Ботев в момента награждава Таско Тасков с неприлични реплики. Интересен двубой свиреше Таско Тасков през миналото първенство, когато Ботев играва в Б група срещу Етър. Тогава пък станаха много сериозни скандали. Ръководството на Етър и треньора им имаха сериозни претенции към неговото съдийство. Сега ще има дуспа за Ботев. Не. Жълт картон и дуспа за отбора на Ботев. Няколко пъти Джереми Родригес се пропука. На това двойно подаване просто фаулира Иван Цветков. Да видим още веднъж. Нарушението на Родригес. Ето тук абсолютно правилно решение на Таско Тасков. Да. Извади от равновесие Цветков, който влизаше наскоро в наказателното поле. И възможност за домакините да открият резултата в 42-та минута на този матч. При тази светкавична атака, която те организираха, и Иван Цветков успя да спечели дуспа. Сега отново Иван Цветков ще застане за топката. Той пропусна, както вече изпоменах, една дуспа в първия кръг срещу Славия. Две дуспи от началото на сезона има отсъдени в полза на Ботев. Едната Иван Цветков успя да я вкара. Иван Цветков. Удар с левия крак 1-0 за Ботев. 42-та минута. Ботев повежда срещу ЦСК след гол на Иван Цветков от дуспа. Иван Цветков хвърля в екстаз трибуните на стадион Христо Ботев след точно изпълнената дуспа в долния десен ъгъл на вратата на Черни. Сам си спечели дуспата Иван Цветков и си я вкара след това. Хладнокръвие на 33 годишния футболист, показано в тази 42-та минута. И ето, че отбора на Ботев повежда в самия край на това полувреме. Хубаво изпълнение на Иван Цветков, макар че Томас Черни хвана ъгъла. Ударът му беше много точен, много премерен в ъгъла. Нямаше никакъв шанс за Черни в тази ситуация, макар че
плонжа беше в правилния ъгъл, но Иван Цветков не прости. Ботев повежда с 1-0 в края на полувремето. Тогава най-много боли. След няколко минути двата отбора ще се приберат на почивката. А след второто полувреме ситуацията ще бъде съвсем различна на стадион Христо Ботев в Пловдив. Спира се с надлъгването. ЦСКА естествено, че ще гони изравнителен гол. А Ботев, това е добро дошло за бързите му футболисти. Лукас Саша надясно за Присо. Се бори до тъч линията. Нарушението е в полза на ЦСКА. По-скоро тъча. В полза на Ботев, простете. Енрике. Този гол дойде първо в края на полувремето, второ в един момент, в който отбора на ЦСКА владееше повече топката от своя съперник, но когато имаш такива бързи футболисти като Цветков, като Вандер Виейра, винаги може да стане опасно за противниковата защита, както избухнаха футболистите на Бота в 42-та минута. Янчев центрира. Центриране е блокирано и сега възможност за Мариан Огнянов. Стига първи до топката и печели тъч в полза на неговия тим. Мариан Огнянов прекара 8 години той в отбора на Левски, за да дойде тук под тапетата и да заиграе за състава на Ботев. 3 пъти стана шампион Мариан Огнянов в отбора на Левски. Между другото, единственият футболист става шампион в България от всички в жълто и черно. Присо. Тодор Неделев пресича паса му към Родригес. Общо взето в така хилесова пета за отбора на ЦСКА се превръща присъствието на Джереми Родригес. Наистина игровата практика при него не е на лице. Макар да показва подчертан вкус към атаката на ЦСКА, в защита прави грешки. Той направи и дуспата. 2 минути добавено време показва Атанас Димитров, четвъртия арбитър на този мач. Се играят 2 допълнителни минути на първото полувреме. 2 минути, разбира се, заради забавянето в началото, заради димките. Неделев извърши това нарушение. Много остър шпагат на Младока и ще бъде санкциониран с жълт картон. Да, наистина. Жълт картон за номер 8 състава на Ботев, Тодор Неделев. Още едно правилно решение на Таско Тасков. Лукас Саша центрира. Много футболисти в червено и топката отклонена към вратата, но не влиза в нея. Мишел Платини отново се оказа над централните бранители на Ботев, за да играе с глава. Добри думи за Мишел Платини до сега в участието си в този повторен негов дебют с червената фланелка. Ето го в близък план преди малко. Той е човек, който най-често отстрелва противниковата врата. На 2 пъти обаче неговите удари не бяха точни. Иван Цветков извърши нарушение с ръка срещу капитана Тодор Янчев. Възможност за последна атака за първото полувреме. Тя ще бъде за ЦСКА. Янчев към Присо. Присо продължава по дясното крило за Родригес. Той обаче много лошо центрира. И това най-вероятно ще бъде всичко за първото полувреме. Интересен матч. Двоостър сблъсък. Много голям заряд, без напрежение и по трибуните, и по игрището до този момент, с един гол в полза на домакините от Ботев. Гол отбелязан от Иван Цветков от Дуспа в 42-та минута. Прави разликата между двата отбора. Иначе равностоен матч през това първо полувреме. Това е всичко, уважаеми приятели на футбола, за първата част. Ботев води
срещу ЦСКА. След попадението на ето този човек, Иван Цветков отдуспа в 42-та минута. Една заслужена дуспа за отбора на Ботев. Не виждам промени в двете 11-торки на почивката. И ще имам възможност да ги изчита отново, докато Таско Тасков, главният арбитър на този матч, даде началото на второто по време. За Ботев с номер 23 на вратата Шеткос. В защита 11 Христов, 14 Раков, 5 Гранчаров, 26 Енрике. В средата на терена с номер 16 Иршак, 10 Пълас Уелс, 7 Огнянов, 8 Неделев, 19 Цветков и в нападение Вандер Виейра. Ето го началния съдийски сигнал и милиони жълти листчета в небето от публиката на Ботев. Този път матча няма да бъде спрян, както в неговото начало заради димките, но пък за кратко се получи също така интересна атмосфера от трибуните с хвърлянето на тези жълти хартийки. Състава на ЦСКА с номер 12 на вратата Черни, в защита 2 Родригес, 19 Попов, 66 Крачунов, 4 Венко, в средата на терена с номер 5 капитана Янчев, 8 Саша, 17 Анисе, 14 Нюаджи, 99 Присо и в атака Мишел Платини с номер 23. Мишел Платини, който беше най-добрият за ЦСКА през първото полувреме. Направи 3 удара, но те бяха неточни, който беше добре за домакините. Не добре, разбира се, за ЦСКА. Тодор Янчев подхваща атака на армейците. Ще видим как те ще излезат през това второ полувреме с гол пасив. До сега в първенството, в досегашните 9 кръга, ЦСКА 4 пъти е изпадал в ролята на догонваш в резултата. 2 пъти успя да спечели, да обърне мачовете си срещу Миньор и срещу Етър. А 2 пъти загуби, както се случи срещу Литекс и срещу Лудогорец при гостуванията. Венков. Това, което направи впечатление през първото полувреме, че ЦСКА преди минута кулаше в своята тясна зона. С Присо по-малко, с Нюаджи отляво. Ботев също предпочиташе лявата зона. Отдясно атакуваше по-малко, но пък гола стана през центъра с двойно подаване между Вандер Виейра и Цветков, в смисъл дуспата. А иначе по 2 жълти картона за двата отбора, двамата централни защитници Крачунов за ЦСКА и Гранчаров за Ботев. Неделев също с жълт картон за състава на Ботев, както и Родригес за ЦСКА. Силна топка за Родригес, нямаше как да я достигне. Родригес замества Бандаловски в днешния матч, пак го казвам, тъй като той бе замесен в неинтересната ситуация през първото полувреме. Това са резервите на ЦСКА. Със сигурност ще видим някои от тях на игрището през второто полувреме. Анисе. Саша. За Михаил Венков. Нюаджи. Христов също него. Нюаджи го преодолява, влиза навътре и комбинира надясно с Анисе. Силен се оказа този пас към Анисе. Успя да го догони и комбинира с Родригес. Той центрира в наказателно поле на ЦСКА. Там Платини се бори и отново надскача в въздуха Гранчаров и Раков, но отново няма шанс с точността. Футболист е Мишел Платини, спор няма. Янчев губи от Иршак. Пълас Уелс и той не успя добре да овладее топката. Янчев сега за ЦСКА, надясно за Родригес. Апостол Попов. Михаил Венков дига ръка на левия фланг. Забави се Апостол Попов. Именно наляво отправя топката, но тя е за Нюаджи. Хореография сега пък прави агитката на ЦСКА с едно огромно знаме. Платини.
Остави за Саша. След това двойно подаване Платини Саша. Топката ще стигне ли до Венков? Не, защото той бе последен с топката игра Христов. Извади в ъглов удар. Няма нарушение срещу Венков, но пък футболиста с номер 11 състава на Ботев игра последен с нея. Ъглов удар Лукас Саша ще го изпълни дясно на вратата на Шеткос. Лукас Саша. Центриране на близката града, където топката е отбита. Родригес. Тодор Янчев. Присо. Младжи надскочен във въздуха от Рахов. Вандер Виера добре овладя топката и продължи по крилото за Огнянов. Огнянов сега с страхотно отиграване, но след това и добра намеса на Крачунов. За Ботев. Топката е изпратена на далечната града, където излиза в аут. Не можа Рахов да я догони. Янчев. Пазва в коридор за Анисе. Рахов спира пътя на топката. Тя обаче е в краката на Нюаджи. Христов срещу него. Чиста игра на Христов. Нюаджи продължава към Бенков. Той центрира ниско по тревата там. Лек смуд в жълто-черно. Топката все пак е изчистена в предни позиции от Неделев. Дори бързината на Вандер Виера няма да му помогне, макар че вложи всички усилия да стигне до топката. Крачунов. Янчев. Няма да се получат така нещата за ЦСКА, ако искат да ги променят с тези дълги подавания. ЦСКА започна много трудно това първенство. От първите 3 матча отбора не беше успял да спечели победа. След това обаче се съвзе. Последните 3 матча ЦСКА записа 9 точки. Включително успя да спечели вечното дерби. При гостуванията си обаче отбора не е много убедителен. Разбира се, той гостуваше в първите си няколко гостувания на много тежки стадиони, много тежки отбори. Загуби от Литекс, след това хиксира в Бургас срещу Черноморец. В 6-ти кръг падна на стадиона в Разград. Неделев. Енрике. Търси в предни позиции Вандер Вейер, изпреварен от Апостол Попов. За кръста се държи Апостол Попов след тази негова намеса. Гранчаров. Назад към вратаря Шеткос. Игра на Венков срещу Цветков. Топката обаче попада в краката на голмайстора, който вижда празното пространство за Неделев. Неделев удар с десния крак. Страхотен удар на Неделев. Мал шанс за Ботев. Късмет за ЦСКА. Ето го, Тодор Неделев. Хубав удар с десния крак. Не се получи обаче фалца при този удар на Неделев. Иначе бе много опасен той. Два гола вкара Неделев преди 2 кръга на този стадион, когато Ботев спечели срещу Локомотив София с 2-0 и двете попадения бяха дело на 19-годишния футболист. Мариан Огнянов задържа. Янчев чисто се намесва срещу него, успява да му отнеме. Платини с чудесно докосване на топката и нарушение срещу бразилеца. В центъра успокоява нещата Таско Тасков.
Преди топката да стигне до Нюаджи, имаше непозволена игра срещу Мишел Платини. Сега той е в наказателното поле и последна игра с топката аут. Много усилия хвърля Мишел Платини, както се убеждаваме от неговата игра, не е загубил игрова подготовка. Усеща се определено липсата на Антон Карачанаков, който дълго време ще бъде извън сметката на Стойчо Младенов след скъсаните връзки в матча срещу Левски. Усеща се най-вече, когато ЦСКА атакува отляво. Нюаджи не показва същото лице от матча срещу Левски. Повечето от атаките преминават през Присо. Платини. Чудесна игра на Платини. Успя да овладее топката, преодолява Полас Уелас. Тя вече е в краката на Родригес. Комбинира той с Присо. Лукас Саша в центъра. Пас за Михаил Венков. Слаб се оказа този пас на Венков. Сега зоната му е отголена, но видяхте, че Саша прецени много добре тази ситуация. Върна се, за да пресече. Сега отне на Виейра. Отнено след това неговите съотборници се засуетиха. Виейра влиза в наказателното поле. Финтира, обаче финтира и самия себе си, изваждайки топката в аут. Ядосва се 24-годишният бразилец, който обиколи 6 отбора в Бразилия. Няма да ви ги съобщавам, разбира се, тъй като повечето са неизвестни. Иначе Вандер Сакраменто Виейра, роден в Рио де Жанейро, юноша на Фламенго. Венков забави се с паса, комбинира с Анисе. Беше по-добре да стори същото с Нюаджи. Саша отново Венков. Пас по тъчлинията за Анисе. Излиза в странично хвърляне в полза на Ботев. Не върви играта и на Анисе в днешния двубой. Саша. После за Кучунов. Се опитва с дълъг диагонален пас да намери Присо. Присо остави топката да излезе в тъч, тъй като последен с нея игра на Рике. Родриго ще хвърли, подкамва някой от неговите съотборници да се открие. В случая това е Присо. Много Родригес. Саша, Апостол Попов, всички футболисти с изключение на Крачунов, който се играе с топката. Събрание в половината на Ботев. Михаил Венков. Отново не се разбра с човека, с който най-добре би трябвало да се разбира, именно Нюаджи. Сега двамата си разменят още реплики. Затова неразбирателство в комуникациите помежду си. Огнянов не се ориентира. Тъча в полза на ЦСКА. Апостол Попов. ЦСКА ще извърши първата си смяна след малко. В игра ще видим Сержино. Правилно Михаил Венков скочи, за да може шпагата на Христов да извади топката в ъглов удар. Ъглов удар в полза на червените. Михаил Венков и той дойде от Локомотив Пловдив и той нямаше право на картотека в мачовете през месец август. След това обаче заигра твърдо на позицията ляв бек в селекцията на Стойчо Младенов. Лукас Саша центрира отново на близката града. Нещо, което вече го видяхме в началото на второто полувреме. Сега пък Родригес с поредната си грешка. Вандер Виейра сменя фронта на атаката, фаулиран от Янчев. Ще има жълт картон за Янчев. Той не беше последен в отбраната. Не може да се иска някакъв друг цвят на картона, разбира се. Признава се капитана на ЦСКА, че това нарушение беше за жълт картон. Но видяхте до какво доведе една грешка на Родригес.
До една опасност, която в крайна сметка завърши с жълт картон за Янчев. Тази опасност не е преминала, тъй като сега ще има свободен удар в полза на Ботев. Иршък и Неделев са футболистите, които са най-близко до топката. Може би Неделев ще използва силния си ляв крак при този свободен удар. Освен 6 му асистенции от началото на първенството, вече изпоменах, ще има и 2 гола с Локомотив София. Ще се оттегли. Неделев е човека, който ще стреля. Стреля Неделев, хубаво изпълнение, но хубаво до толкова, че завъртя топката, но пък тя не мина стената. След това недобро отиграване от страна на футболиста на Ботев. Един от най-обичаните футболисти под тепетата от жълто-черната публика. 19-годишния юноша на тима. Венков. Платилин. Не можа да се измъкне на Оджи от Раков, а и Раков не рискува. Изчисти топката в ъгълов удар. Уважаеми зрители, когато има промени на резултатите в останалите срещи, вие своевременно ги научавате изписани на вашите екрани. Етър победа на Ботев Враца с 1-0. Черно море води Локомотив София с 2-0 резултат на полувремето. Монтана Литекс 1-1. Лукас Саша. Този път по-добро изпълнение на ъгъловия удар. Отново защитата на Ботев се справя. Раков и чисти топката. След това Присо. Има възможност да центрира. Прави го. Смяна в състава на ЦСКА ще стане факт след малко. Сержини от човека, който ще влезе в игра. Когато играта бъде спряна. 30 минути до края на този матч. Ботев ЦСКА 1-0 на стадион Христо Ботев в Пловдив след попадението на Иван Цветков. 42-та минута. Платини за Ниоджи. Отново Ниоджи скочи, за да спечели ъгълов удар след намесата на Христов. И сега Лукас Саша ще има възможност, че за 4-ти път да изпълни ъгълов удар. Ниоджи напуска играта. На негово място футболиста с номер 10 Сержио Рибейро Сержиньо, португалски футболист, дойде от Локомотив Пловдив. През лятото за пловдивчани изигра 41 мача с 6 гола в А група. Отбора на ЦСКА също успя да вкара един гол. Това се случи в двубоя срещу Етър. Разбъркване в защитата на Ботев. Още един ъгълов удар. Сержиньо беше човек, който изпълни ъгъловия удар преди малко. Доста по-сполучливо от Лукас Саша. Сега пък Сержиньо отива в ляво от вратата на Шетко, за да изпълни още един ъгълов удар. Центриране на Сержиньо. Много най-високия в състава на Ботев Бобан Гранчаров над всички във въздуха. Родригес с поредното му включване в атака там. Тоест това беше Лукас Саша, простете. Ансен. Тодор Янчев. За Михаил Венков. Шут на Венков с левия крак. Не му се получиха нещата в тази ситуация. След това Сержиньо игра с гола и топката излиза в фаул. ЦСКА по-активен през второто полувреме. Повече футболистите в червени фланелки се задържат в половината на Ботев. И след гола на ето този човек Ботев все още продължава да води с 1-0. Седми гол за Иван Цветков от началото на първенството. Родригес скочи на Келев, след това тъче в полза на гостите. Има футболист в жълта фанелка, който лежи на игрището. И затова не бързат с изпълнението на тъча. Това е Енрике.
пострада при този въздушен двубой. Всичко с него е наред. Родригес хвърли към Платини. Платини отново добре се освободи. Добре, обаче и бе затворен с тяло от Паласуелас. След това нарушение в атака. Платини направи впечатляващ дебют за състава на ЦСКА, когато дойде от Черноморец през 2009 година. Дебютира в един мач от Лига Европа срещу Фулъм и вкара фамозен гол тогава, откривайки резултата на стадион Васил Левски. Сега на повторния му негов дебют с червената фанелка. До този момент, разбира се, освен доста активната от него игра и няколкото удара, не се озовава в прегръдките на своите съотборници. Втора смяна ще извърши Стойчо Младенов. Не бави много той опциите си за промяна. Тасио ще влезе в игра. Още един нападател ще пусне Стойчо Младенов на игрището. Няма време. ЦСКА ще се опита възможно по най-бързия начин да промени статутото на игрището, що се касае до резултат. Сержи ме притеснява Христов, който връща на Завтин Шеткус. Сблъскаха се Лукас Саша и Крачунов. Късмет за тях, че топката отиде към Апостол Попов. Тя вече е в краката на Родригес. Платини добре към Присо. Много Платини. Хубаво центриране на Платини. Топката ще стигне до Сержиньо. Почти до аутлинията. Той я връща. Не е напуснала тя пределите на игралното поле. Лукас Саша. Меко центриране надясно за Присо. Присо. След това Родригес стреля. Ударът му е блокиран, иначе беше доста опасен. Михил Венков продължава обсадата на вратата на Ботев. Сержиньо. Центриране на Сержиньо. Рак в игра с топката. Тодор Янчев. Отказва се Платини да играе за тази топка, тъй като щеше да бъде отсъдена за сега. Ето, че Литък взима нещата в своя полза в Монтана, повеждайки с 3-1 през второто полувреме. Треньорския щаб на Ботев скочиха за нарушение срещу Вандер Виейра. Двамата се държат с Крачунов. Струва се, че до този момент Таско държи нещата под контрол. Янчев за Михаил Венков. Той сега комбинира с Анисе. Обръща се мадагаскареца към Тодор Янчев. Лукас Саша подцени ситуацията, сгреши. Тодор Неделев му отнема. Сега Младока влиза в половината на ЦСКА. Комбинира с Вандер Виейра. Иван Цветков е на другия фланг. Забави си правилно Вандер Виейра, за да бъде налята малко свежа в предни позиции за Ботев. Сега Цветков копна топката за Иршак, настигната до Чеха. Родригес. Тръка на Иван Цветков аут. Сега ще бъде извършена смяната. Тасио Мая Дос Сантош ще влезе в игра на мястото на Тодор Янчев. 69-та минута. Стойчо Младенов се лишава от един от своите опорни полузащитници в лицето на капитана Тодор Янчев, за да налее малко сили в атака с присъствието на Тасио. Това, разбира се, носи определен риск, но пък и оправдано с оглед негативния резултат в днешния матч за ЦСКА. 346-ти матч за Тодор Янчев в А-група. Една сериозна визитка за червения капитан. От всички футболисти, играещи в А-група, той има най-много срещи в елита. Сега Лукас Саша ще се нагърби и с функциите на Тодор Янчев. Платини. Анисе. Тасио, първо се прикосновение. Добър пас с Анисе. Джонго Присо. Топката е избита от Раков. Ако искат червените да изравнят, тя трябва по-често да шутират. В случая няколко подаване с едно докосване, които осъществиха. Изведоха Присо в непосредствена близост до вратата на Шеткус, но
можеше да бъде отправен шут преди това. 20 минути игра, малко повече до края на редовното време. Ботев продължава да води срещу ЦСК, но пък приема играта в своята половина и определено разчита на контратака през това второ полувреме. А не се центрира в наказателното поле. Този път Бобан Гранчаров надскача Платини. След това Паласуелас се опитва да намери Вандер Виейра напред. Грешен пас на Анисе. Целта беше Михаил Венков да влезе навътре от фланга. Той първо беше затворен, второ там внимаваше и Раков. Път за полза на ЦСК. Янчев излезе. Се очаква от Анисе и от Платини да показват така доста по-голяма подвижност, искайки топката от Лукас Саша в средата на терена. Разбира се, да я разпределят или по фланга, или към Тасио, който застана на върха на атаката. С влизането на Тасио Платини мина малко в калфовата линия. Сержино влиза навътре. Тясно свободен е Платини. Сержино се забави. Тасио стреля отдалеч, ударът му е блокиран. И Енрике ликвидира тази опасност. Неделев търси веднага в предни позиции Виейра. Добре излезе вратаря Томас Черни. Грешка сега в отбраната на Ботев. Мишел Платини. Центриране. Още един негов удар в полза на ЦСК. ЦСКА днес изпълни много ъглови удари. Те не донесоха успех, особено през това второ полувреме. Но подобни статични положения винаги вещават опасност, когато тима има ръстово предимство пред своя съперник. Средният ръст на футболистите на ЦСКА е с 3 см по-голям от този на Ботев. Имат ръстови футболисти като Михаил Венков. Втора града за отбора на ЦСКА. Мал шанс за червените, мал шанс и за Михаил Венков. Топката се удари от напречната града и тупна около гол линията. Няма претенции в червено, че тя е преминала гол линията. Ми се струва, че още... Да, точно така. Това повторение ни го показа. Още една града в 73-та минута за ЦСКА. Михаил Венков. Нарушение в полза на домакините след намесата на Тасио. Мисля, че тук мал шанс за футболиста на Ботев, който стъпи на топката и затова изпитва болки. А не заради влизането на Тасио. Иржак. Енрике. Паласуелос. Първата многоходова атака на Ботев от началото на това второ по време завършва с това центриране в ръцете на Томас Черни. Платини. Дясно за Родригес. Закъсня се старта Джереми Родригес за тази топка. Затова тя излезна в тъч. Иначе Платини правилно не подаде на близкия до него Сержино, който беше затворен. Родригес изпитва затруднение с Виейра, който след като вдигна настроението на публиката на агитката на Ботев, след като направи няколко безполезни финта, успя да се спечели ъглов удар.
Виер е футболист, който обича подобни изяви. Понякога играе прекалено индивидуално, но пък той е един от хората, заради които публиката обича да идва на стадионите. Първа смяна в състава на Ботев. В игра ще видим Петър Атанасов на мястото на Тодор Неделев. Първа смяна в отбора на Ботев. Играта напуска Тодор Неделев. На терена с номер 90 Петър Атанасов. Аплодисменти от трибуните за Тодор Неделев. На негово място Петър Атанасов. Петър Атанасов, който е юноша на Локомотив Пловдив. Именно с Смърфовете той дебютира в А-група през 2007 година. Иначе дойде от отбора на Ботев от Брестник. Ето го Петър Атанасов сега с топката. Стреля. Много неточен удар за 22 годишния нападател. Петър Атанасов 7 пъти е влизал като смяна в досегашните 9 кръга. Ето, че за 8 път ще се появи на игрището. Ферарио Спасов винаги разчита на него през второто полувреме, за да освежи малко атаката на своя тим. Атанасов ще заиграе в позицията, не в позицията на Неделев, той ще заиграе отдясно. В позицията на Неделев мина Огнянов. Гранчаров за Енрике. Точен пас. Ботев се приближава към първата си победа срещу ЦСК от 2006 година, когато на този стадион Георги Какалов донесе последната победа на Ботев пак с резултат 1-0. Има време обаче до края на матча. Родригес. Центриране в наказателното поле, където Сержиньо изважда топката за Михаил Венков. Зоната на Венков е празна. Атанасов към Цветков. Задържа Иван Цветков. Пита се да намери Петър Атанасов. Друга Саша. Сержиньо. Тасио. Тасио задържа и правилно. Тъй като Сержиньо не влезе в уличка, за да не бъде подадена топката, засвети се португалец около Тасио. Апостол Попов сега изсипва топката в наказателното поле, където още един негов удар за ЦСКА ще бъде изпълнен в дясно от вратата на Шеткос. Битката на ЦСКА, която пък в този момент пуска действие своите пироефекти. Ето го в далечината на този кадър. Апостол Попов се разминава с топката с нея. Сега ще играе Анисе. Той се опитва да е центриран, несполучлив опит. Присо ще хвърли тъча, нещо остави. Не, напротив, хвърли го, не се бави много за Анисе. Тъча е в полза на Ботев. Трета последна смяна ще извърши Стойчо Младенов. Александър Пакорар ще видим в игра. Малко ред трябва в средата на терена за ремейците. Тасио. Родригес. Изчака малко. Платини отново отклони топката, но остана под нея. Сержиньо. Допустимо на Сержиньо така да губи топката лесно. Сега нарушение на Петър Атанасов срещу португалеца. Свободен удар ще бъде изпълнен отново. Потвърждение за това нарушение. Още едно статично положение. Сериозна ръстово предимство за червените в наказателното поле. И Тасио, и Апостол Попов, и Крачунов са футболисти около 1,90 м. Тези на Ботев са малко по-ниски, разбира се, с изключение на Бобан Гранчаров, но пък той не е навсякъде.
Остро центриране. Тасио подтяга крак и изравнява резултата. ЦСКА изравнява в 80-та минута. Заучено изпълнение на близката града води до този гол на Тасио, който изравнява резултата. Ето, че смените на Стойчо Младенов носят резултат, най-вече с присъствието на Тасио Майо дос Сантош, който освен, че участваше в почти всяка атака на армейците, най-вече в това да гардира добре топката и да я подава, сега успя такава с много добра негова намеса. Няма засада да виждате това повторение. Като типичен нападател да протегне крак и да изравни резултата в 80-та минута на този матч. Бе изпуснат Тасио на близката града. Абсолютно необезпокояван. Но повярвайте ми, отиграването на тази топка не е чак толкова лесна работа с десния крак, но Тасио затова е там, за да успява да в подобни ситуации да вкарва. ЦСКА изравнява в 80-та минута на този матч след попадението на Тасио. И в оставащите 10 минути до края всичко може да се случи. Дали пък няма да станем свидетели на равен резултат за първи път от 20 години в съперник тези два отбора. Сержиньо стреля, коварено е на Сержиньо. Топката тупна пред Шеткос, който въобще не се поколеба дали да я хваща. Естествено, че изби топката в ъглов удар. ЦСКА тотално доминира през второто полувреме. Разбира се, червените не създадоха кой знае какви голови положения. Но освен удара с глава на Венков, успя да изравни все пак резултата в 80-та минута. Не е в засада Сержиньо, в такава беше Тасио, но топката е насочена към португалеца, който добре продължава към Венков. Тасио отново малко в гръб му даде тази топка. Платини. Присо. Много центриране. Тасио! Ето това беше много чисто положение за ЦСКА. Нямаше засада. И Тасио можеше да се превърне в герой на матча. Но онази ситуация преди 2 минути той отигра далеч по-успешно. Видяхте, че нямаше засада. Мисля, че Раков бе човек, който е покри. Много добро центриране на Присо. Абсолютно непокрит. Нямаше човек до него, който да му пречи, но пък Тасио насочи топката в страни от вратата. С оглед играта през второто полувреме и се струва, че този изравнителен гол на Тасио е напълно закономерен и напълно заслужен. Сега обаче Ботев е на ход. Вандер Виейра. Мариано Огнянов. Пълсуелас. Добре към Иван Цветков. Венков след това успява да изчисти. Не се надскача Иршак. Нарушение в полза на ЦСКА. Последна смяна в състава на червените. Играта напуска Жереми Родригес. На негово място Александро Пакурар. Румънски футболист на ЦСКА, който дойде през това лято от университета Клуж. Бе контузен той. Съвсем скоро се възстанови. Влезе като смяна в последния матч на ЦСКА срещу Левски. Футболист преминал през грандовете на румънския футбол, като Динамо Букурещ и Стяла. Виждам, че две смени в последните 10 минути, вече 7 минути ще извърши и Ферарио Спасов. Костов и Бамого, двама футболисти с предимно офанзивни функции са това. Един от тях, Костов, доскоро играеше с фанелката на ЦСКА. Центриран в наказателното поле. Отново двама футболисти в червено скачат. Един от тях извършва нарушение във въздуха. Нарушение, което не е прието добре от тренерския щаб на ЦСКА. Иршак. Пълсуелас.
Интересен футболист е Павел Суелс. Не блести много с играта си. Сега сбърка с паса. Същото прави и Крачунов. Ирша го пресече. Но пък испанеца върши много работа. Най-вече плътнявайки зоната пред защитите на Ботев. Свободен удар сега в полза на канарчетата. Смяна в техния отбор. Играта напуска Вандер Сакраменто Виейра. На негово място Хабиб Бамого с номер 92. 85-та минута, смяна в състава на Ботев. Виейра бе много близо до гол през първото полувреме, когато се тъна грешка на Родригес стреля в аут. Иначе много движение, много старание показа бразилеца в днешния матч, но не сполучи с реализиране. И без това малкото положение, особено през второто полувреме. Бамого, Хабиб Бамого, футболист от Буркина Фасо, много попълнение в състава на Ботев, дебютира в матча срещу Литекс преди седмица. Футболист с над 300 мача в френската първа лига, най-вече с отборите на Ница, Олимпик Марсилия, Нант и Монпелие. Центриране в наказателното поле. Там с топката играе Апостол Попов. Хабиб Бамого дойде от английския Донкастър. Кариерата му върви надолу, естествено. Разбира се, надолу е силно казано, просто след силните си години в френската първа лига. Последна смяна в състава на Ботев. Къде напуска голмайстор. Голмайстор Иван Цветков напуска играта. В 87-та минута на негово място Станислав Костов. Станислав Костов, който изигра 21 матча и 3 гола за ЦСКА. Дойде през това лято именно от червения клуб. Сега ще може да се доказва за това, че явно е бил нужен на ЦСКА. И пък така са преценили, че нямат нужда от него. Сега може да натрие носовете на тези, които не са го пожелали. Разбира се, до края на матча 3 минути и половина. Тасио бърна за Пакорар, топката не стигна до румънеца. Мариан Огнянов напредва в половината на ЦСКА. Мариан Огнянов комбинира с Бамого в ляво. Бамого явно и липсва игрова подготовка и кондиция най-вече. За това говореше и Ферарио Спасов. Иначе футболист с подобна визитка не е за подценяване. Пас ляво за Сержини. Не рискува Христов, даде топката в тъч. Бързат футболистите на ЦСКА усетили, че играта през второто полувреме са по-активни отбор и могат да стигнат дори до успеха в днешния матч. Анисе за Михаил Венков. Центриране в наказателното поле. Тасо изпреварва своя персонален пазач в наказателното поле. След това пък Корар. Анисе. Пък Корар за Присо. Още центриране на Присо. То беше пресечен от Мариан Огнянов. Костов печели първата топка и добър авантаж на Таско Тасков. След това обаче играта ще бъде спряна, за да видим още един жълт картон за Апостол Попов, който взе капитанската лента, след като Тодор Янчев напусна играта. За това нарушение срещу Бамого. Номер 19 в състава на ЦСКА. Апостол Попов има мачове за Ботев срещу ЦСКА. При онзи двубой, който червените спечелиха през 2008 с 3-1 и станаха и на втория шампиони тук на този стадион. Тогава Апостол Попов играеше за състава на Ботев. Той премина на Българска армия през 2009 година. И вече се приближава до 50-тия си матч с червената фанелка в А група. Днес има 49-ти. Повече от минутка до края на редовното време. Този матч върви към равенство. Вече изпоменах, че последното равенство между двата отбора тук на този стадион на 30 май 1992 година. От тогава 31 поредни матча, двата отбора не стигат до равенство. Все един или другия побеждава. Но пък равенство може да се получи днес и то е много близо. Анисе. Надясно за Платини. Пас, който е разгадан от Енрике. Паса беше към Тасио.
към Присо, извинете. Платини се ядосва на своите колеги, защото никой не се открива и се губи ценно време с изпълнението на този тъч. Апостол Попов, Пакорар, Присо. Чиста игра срещу Присо. Възможност за бърза атака в жълто. В заключителните минути на този матч. Бамого. Пас надясно за Атанасов. Има възможност да стреля и го прави, но в аут. Хубаво разгърнаха тази атака жълто-черните. Сега пък Сержино се кара на Черни, че не му подава веднага топката. Малко избяга топката на Атанасов. Не можа да я натисне той. 3 минути добавено време на този матч. Матч, който върви към равенство. Смятам заслужено с оглед играта на двата отбора. Ботев поведе през първото полувреме. ЦСК натисна след почивката и успя да изравни. Разбира се, по-чистите положения бяха пред вратата на Ботев. Платини. Все още обаче има време до края. Платини изстреля! В аут. Днес мерника на Платини му изневерява, а иначе определено той е най-активният футболист от всичките на игрището. Чунов не скача във въздуха Станислав Костов. Червените обаче не действат днес. Съсредоточено поднимават съперника да отнеме топката. Костов надясно за Бамого внимаваше Венков. Пакорар спокойно надясно за Лукас Саша. С излизането на Родригес Лукас Саша се играва в зоната на десния бек. Анисе. Комбинира с Присо. Минута и половина до края на този матч. Паза в коридор за Анисе. Той центрира топката в наказателното поле. Тя остава под скока на Тасио. Последните минути двата отбора показват, че желаят с цялото си сърце победата. Нарушение на Сержиньо. Също Атанасов. Сега ще видим още един жълт картон за този тактически фал. Той е за Сержиньо. Матча не е груп, макар че 5 футболисти на ЦСК с картони и 2 за състава на Ботев. С оглед на ситуациите през второто полувреме нямаше да е нелогично, и ако отбора на ЦСК беше стигнал до пълен обрат. Визирам не толкова гредата на Михаил Венков, колкото пропуска на Тасио в 82-та минута при резултат 1-1. Последна възможност за домакините в днешния матч. До края на добавеното време 30 секунди. Те обаче не можаха добре да организират своята атака и сега последният шанс в двубоя ще бъде за ЦСК. Бърза Михаил Венков. Веднага изпълнява този свободен удар. Сержиньо. Пакорар. Венков. Венков. Никой не пресира футболистите на ЦСК в центъра. Те разиграват спокойно. Най-вероятно тази атака ще завърши с изсипана топка в наказателното поле. Анисе. Неточна игра на Анисе. Измори се той в последните минути и се наблюдава колебания в неговите действия. Край на този матч. Точно в 93-та минута Тасков слага неговия край. ЦСК и Ботев завършиха наравно за първи път от 1992 година. Заслужено равенство за двата тима.